Общинската избирателна комисия във Вълча Драм отново отказа да прекрати правомощията на кмета Иван Барзин заради установения конфликт на интереси от антикорупционната комисия. Причината е, че срещу първото им решение от 6 април, с което отказаха да освободят градоначалника, има две висящи дела в Административния съд в Монтана, заради което комисията не може да вземе ново решение. Припомняме, че тогава от Общинската избирателна комисия излязоха с довода, че отказват да прекратят правомощията на Иван Барзин заради липсващо придружително писмо от КПКОМПИ, което да удостовери дали актът за конфликт на интереси е влязал в сила. Ден след като ви показахме случая, писмото пристигна във Вълчедръм, което предизвика ново извънредно заседание тази неделя. Сега се очаква решението на съда, като по време на заседанието на изборната комисия стана ясно, че и кметът Иван Барзин е обжалвал констатациите за конфликт на интереси.